Здравейте, пичове! Те ще правим пиче. Чао! Нас! Това е точка. Айо! Трябва само да си пусна пъда. Вече го знаете. Сега ще качим клип от 14 минути и 90 секунди. И когато мине 4 секунди, ще го кача този клип. Ще играем онлайн. Както ще играе на моя таблет. Знам, че при вас може да ви изглежда, че нещо сепи. Но при мен се изглежда идеално. И как умрях. Шира ето тук. Ето, сега можете да видите как чубивам голямите черви. Ето малко. Го засечох. И то е голямо. Които някои са претрудни за мен. Ето, умрях. И сега ще ви пусна пак. Извинявайте за това. Сега можете да ме видите в пълния ми размер. Аз съм бил от 33 000. Ако се питате, нечайно скорявам. А сега в момента ям чипс. Лут чипс. Къде е много лут. И къпен спайка. И как го бихме това с тея. С това. Обвинение, което аз сега направих. Много яко. Нали? А сега в момента ям чипс. А сега трябва да ви кажа, че ще бъда блок. Вече съм 6000. Най-големия 25 000. Сега дали ти малки? И го за теб. Чуйте, защо не почвам голями? Защото да, както ви казах, ям чипс. Не мога да си пускам това за турбото. Вече го изядох. Те беше много малко. Не! Аз ще бием. Да без край. Ето го. Не е своя копче. Ето това копче. Това не ще ви го покажа. Ето това копче си пускат ускорение така. Не можете да убивате. Но това иде. Поръчай любимото ястие. И сега. Поиграх много на тази игра. Ще поиграем малко на... Това ще ви покажа. На Майнкрафт.
Оцеляваме. Това е най-новата версия на Minecraft. 15-ката. При което е супер готина. Практики са. Зомбите ли съм? Да играя ли с допита? Ще играя. Не. Нека само си набавя материали. До диамантите. Ето. Сега се питава. Извинявайте за това. Детско гоще, който сега чухте. Това е на сестра ми. Тя е на 6 годинки, аз съм на 11. Ако смислите, че съм малък, изобщо не съм. Здрасти! А какво ще прави? Сега сестра ми питаше какво правя, но аз си отговорих, че правя клип. Защото не съм прав. Това ще е моят първи клип на клипа за яките. Като Майнкрафт. Ще поиграем малко на Trash Fight. Сега на Survivor. Много тъпо. Ще пуснем този сега. Извинявайте, ако че сте чули някой човек да говори тук. Сега ще се пуснем един сервер. Крет. Наклад. Ние се пуснахме. Къде ни спавна? Има ли село? Това е най-новата версия на Minecraft 15.01. Аз ще му си изтегли, когато излезе. И сега ще направим един замък. Ако чуете някакъв детски глас, сестра ми е до мене и говори понякога, когато аз ти задам въпрос или нещо. Гледай ти овце там. И та, кравите овца там. Сега, толкова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 и 25. 25 на така, 25 на... Не. Опет. Изключил съм всички звуци, защото много хубаво. Не знам. И сега пак ще време. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Това е в другия клип, ще го довършим този, защото ще е голям и ще ми трябва някъде 15 минути за го довършим. Ай, ще погледам малко начало файт. Защото много играта е. На коя да играя? О, само знаете, аз си купиха ето тази вектор.
така. Тук отида в него, ето така. Сега видим кой има нова версия. На Майнкрафт! 15.01.02. След моето 15.01. Не знаеш. Не съм че апдейт на Майнкрафта. Ето. Тя си трена игра. Обаче, гледайте сега. Ето така. Ще изтри Майнкрафт. Версията. Ето, това има място. Сега има място. Да. И сега ще изтегля на едната версия. Ето новата версия. И ще я изтеглям. Ето, направо. Ако нямам памет, да? Ако нямам памет. О! Ето. Вече не изтеглено. Това пак ще сложи там, на предния екран. Айде. Ще поиграем малко на Вектор. Е много и да игра. Ето да игра и се гледа от таблета. Тези хората, които играят в обикновената Вектор на такова от Google Play, се плащат. Сега, например, пари се. О, сега само да пусна музика. Още няколко минути ще снимам и ще прекъсна клипа. После ще го довърша. Сега нека само си влеза в музика. И аз искам да слушам било каквото било, затова ще я пусна. Аз беше пусна този клип.